Слизам си по стълбите аз и какво да видя? При мен е лято, времето е супер. И какво да видя? Ето там. Кайчето седи и дебне нещо. Там седи обесената маймуна. Добре. Слизам и ще ходя на гости на едни мои приятели, дето са участвали в едни стари видеа. Кайче, ще направя известна. Спим, като сама седиш седнала. Айде, лягай да спиш. Прозяваш се? Айде, нанкай. Не мога, ще дойда да те погаля. Няма как. Кайче, ела тука. Ела. Ето е хубавата ми лулка. Здравей, Кая. Ой, че си хубавчка. Кая, ще станеш известна. Стига ма души. Стига. Кая, моля ти се. О, не, сега ще се почва великото лайне, май. Айде, чао, Кая. Айде. Чао, Кайче. Обичам те. Само да те... добре. Ето, видя съм. Айде, чао, Кая. Чао, хора, обичам ви.